Аз вече ще ми финална история. Ми я разказа един приятел днес. И бързам да ви я разкажа. Нейн герой е средностатистическият български мъж Бахари Захаров. Бахари бил собственик на малък проспериращ бизнес. Имал магазинче за подправки Бахар, Кимьон, Дивисил, индийско орешче, бабина душица, черпипер, бял, всякакви такива. Всъщност бизнесът му бил малък до момента, в който сключил договор за пласиране на една много търсена билка. Договорът бил с фирма Флоров и Фаунов, ГДБОП АДОД. А билката била Опицветче. Опицветчето вирее в района Опицвет и прахче, което се прави от него, е много търсено от Колумбия, чрез Холандия, та чак до Студентски град. Но не, бизнесът е важен в тази история, а личният живот на Бахари Захаров. Веднъж той попитал съпругата си. Така се вълнувал, тързаял. Питал съпруга, скъпа, ако се замислиш, ти каква оценка би ми дала на мен като любовник? По коя система, питал съпругата ми, да речем по шестобалната. Тя казала ми 3. От мен да мине 3,5. Бахари се замислил, натъжил се и отишъл при старата си любовница Димитричка, пачата, известна в артистичните среди като Диди Пач. Там той... Диди Пач. Това е хубаво. Задал същия въпрос. Диди Пач. Ти каква оценка би ми дала като любовник? С тебе сме се... Много пъти сме правили всеки. По шестобалната система. Ти отвърна, 6. Ти си голям любовник. Дай 6+. След това Бахари отишъл при новата любовница, Хана, която била от хубавия български град Монтана. Затова всички викали Хана Монтана. Да! Той попитал и нея. Хане, моме. Ти каква оценка би ми дала като любовник, бе? На мен в сексуален план, по честобалната система. Новата любовница казала, 10. Направо 10. И той е доволен. Прибира се Бахари вечерта вкъщи. Видял, че жена му лежи в спалнята, облечена в еротично бельо с предизвикателна поза. Той е изгледал отгоре-долу и казал, не искам си понижавам успеха, не.